Здравейте, скъпи приятели! Ще ви споделя случка от личния ми живот. Днес седнах в едно заведение и към мен се приближи сервиторката и като се почна чай, кафе, викам чай. Черен, зелен, билко, викам зелен. Горещ, студен, горещ. Чаша в купа, викам чаш. С лимон, без лимон, викам с лимон. С захар, без захар, с захар. Бяла кафява, викам бяла. А после секс без секс, викам не, ще се прибирам вкъщи. Що? Викам, защото чувствам, че само докато почнем, то ще стане утре. Аз съм на работа. А сега нека направо ви представя водещия на шоуто тази вечер. Иво Сиромахо! Добър вечер, уважаеми зрители! Ето ме! Тук съм! И започвам да творя върху канавата на шоу-бизнеса, извезвайки с златни шевици най-новата история на хумора. Ще ви разкажа една история, която се е случила тези дни. В кабинета на директора на плевенския цирк Балшой Плевенски цирк Дю Солей влязла малка съсухрена женица с очилца и скромни дрежки и казала: „Добър ден! Дошла съм за обявената от вас свободна позиция за звероукротител." Директора на цирка Станислав Тодоров с артистичен псевдоним Стенли е изгледал от главата до петите, подсмихнал се и казал: „Госпожо, вие добре ли сте? В нашия цирк се намират най-свирепите хищници в света. Имаме огромен опит. При нас е тигъра Ричард Паркър от филма „Животът на Пи. При нас са двата тигра, които изядоха Зигфрид и Рой. При нас са лъвовете Призрака и Мрака, които са изнасилили Майкъл Дъглас по време на снимките на филма за тях. Предишният ни звероукротител беше Сандокан с двата ножа. Ония два ножа на стената са това, което остана от Сандокан. А вижте ме мене. Що според вас съм с патерици?" Защото при един наш гастрол в Стара Загора, един от зверовете, скунк са краси, ме нападна в банята и ме ухапа. Заради него аз съм с 4 пирона, 3 шарнира, 2 полоски и 2 шенкела. Наложи ми се да смена цялото окачване. Къде сте тръгнала срещу тия зверове? Жената изслушала кротко тази емоционална тирада на директора на цирка и само се усмихвала благо. След това отново настояла да стане звероукротител. Директора се ядосва на нейната упоритост, посочил и клетката на зверовете и казал през зъби: „Добре, като толкова искате, ето зверовете сега са се разбеснели, влезте и ги успокойте." Жената се насочила към клетката, отворила е вътре, влязла и изкрещяла: „Я по-тихо, животни мръсни!" И в клетката настанала пълна тишина. Всички животни, лъвове, леопарди, тигри, пантери се свили по ъглите. Даже някои от тях направили по една локвичка под себе си, а други по една копчинка. Изуменият директор Стенли отишъл до клетката и попитал жената: „Как успяхте?" Жената казала скромно: „Просто навик от предишната ми работа." „И там ли казвахте същото?" попитал директора. „Да, само че цялата фраза беше: „Я по-тихо, животни мръсни от 7 Б." А сега аз с кротък и благ глас ще кажа: „Започва, запознай се с малките." Представям ви госпожица Крисия и господин Андреев. Здравей, Иво. Здравей, Иво. Как ви се радват хората? Да. Вие радвате ли сте, че сте тук? Да, естествено. Верно? Да. Много хубаво, много хубаво. Добре, как върват нещата?
Добре. Нормално ли е всичко? Да. Добре. Да. Заминавам на лагер. Блазети. Даже. Къде? Да, в Приморска се скупувам и по танци. Кога? Фея данс. Ами, утре Ама само ще почивате или ще танцувате там? ще правите? танцуваме. По принцип Верно. е тренировачен лагер. Много хубаво. Много хубаво. И даже вчера посрещнах братовчедите си от Америка. Не съм ги виждала от много отдавна. И какво? Нали 10 години, но аз съм била малка. Верно. Да. И какво? Това е много интересно. Много ми 10 е години приятно да с се тях. видите. Те радват ли ти се? Да. А ти? Да. И вие все едно не се познавате, защото преди 10 години Да, съм била на 2. не помниш Някъде. нищо. Да. Сега се запознаваш наново с тях. Те къде живеят там? Ами в Южна Америка. В Южна Америка. Много интересно. Митко, Да. при тебе какво става? Родата как е? Ти имаш много роднини. Да, точно сега ще да разказвам. Давай, аз нямам търпение. Аз знам, че ти не можеш да се стърпиш да разкажеш. Значи- Да, Дните около Илинден така. бях на гости при дядо ми Илян. Правилно. Да го уважиш. Така, значи, Илян Да, е баща да, на мама така. и на Вуйчо Милен. Нормално. Да. Илян Така. е син на прабаба Зора Да. и е брат на Лелчето Рози. Еми, разбира се. И Аз тия неща ги знам, бе, Митко. Не знам защо не ги обясняваш всеки път. Аз съм наясно с твоето сложно родословно дърво. И какво с Илян? И на Илин ден Да. той имаше имен ден. Да. Искам да му пожелая, Така. то път ще разнообразя малко. Верно? Да. Каква изненада! Давай разнообрази. Така, значи искам да му пожелая така, слушай, Така, слушам. еврейско здраве, Да. циганска любов Много хубаво. и познай другото, кое ще бъде. Нямам представа. Сибирско, Здраве. Какво? Щастие. Какво сибирско? питай се. Сибирско пиене. Какво? Те там къркат много. Студено е. Значи това ще му пожелая. Добре, бе, да е жив и здрав най-важното. Дядо ти Илян. Разбира се. Няма ли да му пожелаш успех в живота? Ще му пожелая. Ти, разбира се. Да. Много здраве и много успех в живота. Разбира се сега. Какво се мъчиш тук с тия сложни неща? Той почерпи ли те, дядо ти Илян, като е имал имен ден? Да. Така е редно. Всеки, който има някакъв празник, трябва да черпи. Нещо друго около роднините има ли, което да се е случило? Не, защото ще междувременно? разказвам още. Ще разказваш още. Така, значи, там се видях с моя приятел Любо. На него не мога да ти кажа родословното му дърво, Няма нужда. но искам да го поздравя. Да. Какво прави този човек, Любо? Как е? Добре? Живот си живее. Да. Добре, поздрави го. Общо взето. Да. Любо, пожелавам ти успех в живота. Нали? Добре ли е? Ето и аз се присъединявам към поздрава, макар че не го познавам. Иво, Да. ти какво ще правиш през ваканцията си? Аз въобще не знам дали ще имам вакансия, Митко. Ще имаш? Мислиш ли? Аз така разбрах. Така ли ги усещаш нещата? Да. Ами ако имам вакансия, да, вероятно ще пиша книги. А имаш ли тема нещо или идея за Или някакви смешни ще се предполагам. Така, аз така обичам да пиша някакви смешни работи. Ще се опитам и, разбира се, малко да отида някъде на море, ако изобщо имам вакансия. Защото всичко при нас е под въпрос. Не се Ти знае. мисля, че каза миналия път, Да. че не се знае. Нищо не се знае. Един ден казват, ще има вакансия, друг ден казват, няма да има. Едни викат така, други викат не е така. Ти можеш ли да разбереш какво става? Нормално, Мето добре. отива да танцува в Приморско, Да. на лагер. Кои си на тебе танците, които повече ти харесват? Латиноамериканските или стандартните? Няма как да ги деля. Кое ти доставя повече удоволствие? Да знам. Латино Америка, нали, тези чача, Да. румба, джайв. Те Латиноамерикански. са ми
нахакани, така да му Точно кажа. така, то си е А пък точно така. стандартните са, нали, така олегнали и по-бавни. Някой път, ако имаш състезание, искам да ме поканиш да дойда да гледам. Добре, за скоро, не знам, на септември може би ще има. Септември, живот и здраве. Къде правите състезания? По принцип в Русе, Шумен, в Монтана щяхме да ходим, обаче не е сигурно. Във Варна. Вашия клуб колко деца спортуват? Около 45. В различни възрасти? Ние сме в различни възрастови групи. Да. Има и в Шумен, защото тя е разделена на две. Да. В смисъл, от шуменски учители идват в Разград и ни учат. Да. Много хубаво, много хубаво. От 4 години мисля, че направиха в Разград. Непременно ще дойда на състезание, ако ме поканиш. Ще викам много си. Супер, добре. Си направят там едни такива плакати, ще викам. Митко, не заспивай, моля те. Няма. Заспивай, съсредоточи се. Предполагам така, като те виждам, че искаш нещо да ми кажеш. Разбира се. Да, заповядай. Иво, Да, така. Значи, да. ако 5 котки за 5 минути хващат 5 мишки, Да. то за колко минути една котка ще хване една мишка? – 17. Не позна. Как не познах? Аз имам формула, по която го изчислявам. Каква е тя? Пресмятам възрастта на котката, нали, яла ли е, не е ли яла. То сега това са индивидуални работи. Има и мързеливи котки, знаеш. Кажи ми какъв е верният отговор. Опитай се. Пак ли? Какво? Повтори ми условието. Така. Слушай, Да. като знаеш, Така. че 5 котки за 5 минути хващат 5 мишки, то една котка за колко минути хваща една мишка? 82. Не. 2 опита направих. Трябва да ми кажеш вече верния отговор. Ти ще се опиташ ли? Не знам. Не мога да помисля. Да питам ли някой от Кукубен? Искаш ли да направим така? Ще хвана аз 5 котки някъде и 5 мишки и ще засека. И другия път ще ти кажа какъв е отговор. Винаги различно. Може ли така? Да питам ли Кукубен? Питай ги, заповядай. Питам ви. Кого питаш? Някого? Всички. Аз мислих И на мен ми излезна 17. 5 водки с какво? Не 5 водки, 5 водки. Задачата беше много сложна. Венко казва 5 минути. 5 минути казва Венко. Верно ли е това? Да. Ето, Венко е. Венко е човек, който гледа котки и им засича време. Затова знаеш, защото от Саранци. Там знаеш колко котки, какви мишки има. Сега, малко за да отпуснем напрежението след тази тежка задача, предлагам Крисия да изпее песента, която е подготвила. Коя песен ще изпълниш? Ще изпея Attention на Чарли Път. Заповядай. Go around every part.
Браво! Все по-добра ставаш. Просто не знам докъде ще стигнеш. Благодаря. Така както се развиваш. Господин Андреев, ти си. Да. Заповядай. Аз имам още въпроси. Давай един и излизаш да разказваш. Така. Да. Един шофьор на автобус. На автобус. Така. Добре. В автобуса Да. се качват 53 човека. Така. Слизат 48. Да. Качват се 23. Така. Слизат 5. Така. Запомни ли до тук? Помня. Качват се 12 Така. и слизат 3. Така. Какви са очите на шофьора? Насълзени. Не, А от какви? Заспали? не. Отде да знам какви са му очите на този загубен шофьор. Тото твоите. Не знам какви са. Каза като неговите ли? Да. Браво, позна. Защо са като моите? Защото аз в началото казах, ти си шофьора на автобус. Ах Твоите- ти! Ах ти! Коварен задавач на коварни гатанки. Отново ме хвана. Заповядай, време е за историята. Добре. Едно свежо делнично утро Стойчо станал както обикновено рано, облякал спортния си екип и излязал навън за сутрешния си джогинг. Докато тичал чевръсто около блоковете в квартала, той ненадейно настъпил едно голямо, прясно кучешко ако. Подхлъзнал се лошо и не е способен да спре заради набраната от бягането инерция, той се вдигнал високо във въздуха, излетял встрани от пътя и се преземил по задник в близката канавка. Докато Стойчо се надигал тежко от канавката, той видял как една възрастна дама се задава от ъгъла на близкия блок. Преди Стойчо да успее да каже и дума, възрастната жена се подхлъзнала на същото ако, стопорила се на земята и се претърколила в канавката при него. Ей! Замаха отчаяно с ръка Стойчо. Ама тук-що това аз го направих! Възрастната жена го погледнала кръвнишки, извърчала му един шамар и рекла: идиот! Как не те е срам да ги вършиш такива на пътя? Това беше Запознай се с малките. Уважаеми зрители, преди да премина към актуалните събития, ще дам няколко секунди за свобода на словото или по-скоро за свобода на анимираните карикатури. Нека видим най-важното от седмицата през погледа на свободния да вижда истината Чавдар Николов. Уважаеми зрители, онзи ден ме спря един катаджия,
Погледна така през стъклото и ми вика, теб те познавам. Нека говорят. Викам, да. Вижте какво нещо е телевизията. Как човек става популярен, познават го навсякъде. След тази случка от живия живот, аз изобщо не се очудих от следващата новина. Вижте, кадровият проблем в МВР бил заради ниско IQ. И цитирам, недостиг на полицаи, заради нисък коефициент на интелигентност, обяви като проблем вътрешния министър Валентин Радев. За да обсъдим тази неприятна, но не най-малко изненадваща новина, съм поканил представител на системата на МВР, майор Костов. Добър вечер, майор. Добър вечер! Здравейте. Това нарушител ли е? Да не е извършител Този на ПТП? нарушител, ела кажи какво наруши днеска. Бързо! Извършил ли е ПТП? Да, като гледаш, извърши убийство. Дай да гледаме малко на... Да си скала тук, да? Добре, че господин Силмахов. Здравейте, майор Костов. Къде е титулярен водещ? Нямам представа. Ела, ни си жена, която може да е сама. Ела. Къде е? Бил сте на негов концерт, виждам. Да. Да избърша сълзите ти. Тази нощ няма да си сама. Аз съм тук, разпепена до ветена. Само чуй моите думи сега. Майоре, много добре. Сякаш той ми е пред очите. Дай! Да. На! Добре. Да. Майор Костов. Дай! На! Стига хумор, все пак е сол, аз съм сериозен човек, искам да почна... Нали Бучи? Значи Добре, темата... как си моето момче? Много добре. Вала. Кога излизаш пенсия? 2 години ти. Няма да мога ги изкараме. Темата... Така че няма да стане. Ванка, ти колко ти остава за пенсия? 10. И няма да изкараш и ти. Майоре, Няма тук да изкараш, това искам да кажа. след тези оптимистични прогнози, нека Бучи. да преминем към темата, по която Нека съм да ви минем. поканил. Нали татарски, колко ти остава за тебе? 10. Няма да изкараме тук. Не. Сега. Майор Костов, Да, аз слушам. вярно ли е, че кандидатите за полицаи не могат да минат теста за интелигентност? Верно е, господин Тилмахов, ще кажа. Тилмахов. Да. Верно е, ама това от... Какво от това? Това от какво е, ще да кажа? Какво от това? Да. Той и самите полицаи не могат да го минат. А какво представлява теста, че толкова много се провалят? Значи, ако трябва да бъда честен за този тест, има кошмарно трудни въпроси. Между другото да поздравите. Например? Да. Има кошмарно трудни въпроси, на които не може да отговори професор, даже и доцент. Ето, например, този ужасяващо сложен въпрос. Ето, вижте тук на скицата. Какво е това? Кое не е град? 4 отговора има тук, виждате ли? Да. А. Благоевград. Б. Асеновград. В. Студентски град. Г. Добрич. Очевидно, че отговорът е Добрич. Всички други си пише, че са град, а тук не си го признават. Виждате ли? Това наистина е сложно. Сложно е. Ето. Аз бих използвал помощ от публиката. Кой въпрос в теста всъщност най-много затруднява кандидатите? Въпросът, който затрудни най-много колегите беше, ако имаш 20 лева и си купиш книга за 10 лева, колко лева ще останат? Отговорът на повечето беше пак 20. Кой ще даде 10 лева за книга? А на времето по-интелигентни ли бяха полицаите? На времето дали са били по-интелигентни? Да. Не помня. Иначе на времето аз и двама колеги изпряхме един водач. Наобиколихме го, като хиени. И го питаме, ще пишеме или ще почерпиш? Той вика, пишете! Аз мутерно му викам, по-добре е да почерпиш, че колегата, дето може да пише, днес не е на работа. А какво се случва с тия кандидат-полицаи, които все пак успеят да минат коварния тест за интелигентност? Ами, поздравяваме ги и двамата. Толкова ли няма такива, които покриват изискванията? Ами има. Имаше един
Направо не ски шапката на физическия изпит. Двойно повече лицеопори. Тройно повече коремни преси. Изтича 16 км, а на кофичките направо полудя. Викам, момче, взимаме. Само си напиши тук името и ще се обадиме. А той взе листите и химикалката, подържа ги малко, препоти се, накрая ги хвърли разплакан и вика: абе, без това не ми се ставаше полицай. Майор Костов, аз днес попаднах на още една новина, която отразява интелигентността на българския полицай. Вижте, Браво! Катаджия пише фиш за паркиране с 10 грешки. И самия фиш може да го видите. Какво ще кажеш? Как ще коментирате това, майоре? Знам го тоя. Това е Пешо Вишиста. Аз го знам. Той, между другото, наистина прави най-малко грешки. То трябва да бъда честен. Смятате, че това са малко грешки? Според мен това са много грешки, майоре. Не знам, ти си писателчето. Аз съм Катаджи и показвам скици. Ето скица на най-голямата катастрофа от миналата седмица. Видяхте ли, четвърти ред, Петя, видяхте ли? Майор Костов... Видяхте ли? Да, защо не... Елате да видите. Да. Елате да видите. Илати. Защо не намерите начини да се образовате? Опитваме се, господин Симахов. Ето вчера питам колегата, коя дума в българския език завършва на «ъ». А той вика... Вика му не е «ъ». Верният отговор е Карадая. Пречи ли Вие ви... виждате ли скицата? Пречи ли Значи, ви... трябва да отидете на... Зрение си проверите. Така, майор Костов, Аз пречи ли слушам. ви или ви помага това, че сте полуграмотни? Моля? Пречи ли ви или ви помага това, че сте полуграмотни? Не знам. Мога да ти кажа, Иве, че оня ден спряхме езиковедът професор Владо Мордалов. Вика му: и са, какво? Ще пишем и ще почерпиш. А той вика: пишете фиш, а ако нямате правописни грешки, ще почерпя. Владе, Накрая кажете каква е пътната обстановка в момента. за нас е спокойна, за водачите е сложна. Както виждате, откакто няма предупредителни знаци за камерите, може да си снимаме с GSM-ите. А както знаете, камерите на телефоните не засичат скоростта. Така че ние вече можем да преценим дали водачът е превишил с 20, 50 или 100 лева в зависимост от моменталното му финансово състояние. Уважаеми зрители, аз не съм меломан, но все пак някои от вас са запознати с моя скромен принос към музиката, албума «Вокални престъпления». Сега подготвям и следващия си албум с работно заглавие «Втори трагичен». И тъй като от онези дни съм на музикална вълна, нямаше как да подмина тази новина. Рафи Бухосян на концерт на Адел в Лондон. Какво да ви кажа, това е сблъсък на противоположностите. Тях двамата ги делят няколко милиона продадени копия и поне 60 килограма. За да ни разкаже тази светска среща, поканих самия Рафи Бухосян. Здрасти, Рафи! Здрасти, Къци! Аз съм Иво. Къци. Да, бе, извинявай, ама като ти слушам вицовете, повече отива да ти викаме Къци. А? Нали е забавно? Да, а? Толкова съм забавен напоследък, че започнах да работя като мандра за добро настроение. Разкажи ми, господин Мандра, за концерта на Адел. Беше супер, зареждащо, позитивно. Беше по-як дори от абитуренския ми бал, човече. Сериозно, разцепих се. Между другото, аз на абитуренския си бал малко не успях да отида, защото пред ресторанта имаше супер високи стълби. Нямаше как. Успя ли да се срещнеш с самата Адел? Естествено, срещах се с самата Адел на партито след концерта. Между другото,
По едно време тя малко се напи и ми вика: Рафи, ще изям фастък. И тръгна към мене. И викам: леле, сега тая ще ме изнасили и жълтите вестници, какво ще пишат, какво ще стане? Или аз стана известен, или ще ме такова. И изведнъж обаче се окаже, че тя почна да ме яде наистина. Сега е лято. Има ли партита? Естествено, и какви са тия въпроси? Има партита. Това да не е шоуто на Слави. Естествено, че има партита. Да? Да. Наскоро бях на партито на ниските хора в Малко Търново. Да. Да си обсъдим някакви неща за малките неща в живота, нали така? Да. Бяхме аз, Дичо, Мамалев, Совкин. Обаче Спас Делев закъсняваше и аз се обърнах към компанията и викам: момчета, спасито, спасито, спасито. Яко, нали? Забавно? Забавно ли е? Да! Благодаря! А на море ще ходиш ли? Така отговаря публиката. Моята публика така ми отговаря. Радват Забавно ли е? Да! Благодаря! Браво! Какво ме пита за морето? На морето. Ще ходиш ли на Да, морето? естествено. Морето е супер готино, супер позитивно. Там поудявам от емпатия и любов към хората. Разбираш ли? Да. И между другото, нали съм от Бургас? Лек. Да. Така, от Бургас съм. На времето бях решил да ставам на цепена батка. Почвам аз тренирам, да направя релеф и накрая успях да направя релеф само на носа си. Аха. Обаче се оказа, че като отида на Бургас, не, става вторият най-голям нос в българското Черноморие. Стига да сега. Носът ти не е чак по толкова голям. Как да не, гледай, как да не. Ама, между другото, и певицата Сантра каза така, ама не съм съгласен с нея. Ще извиня, че носът ми не бил толкова голям. Между другото, носът ми е толкова голям, че веднъж на морето с носа си успях да спаси от потъване един кораб. Яко! Готино, нали? Готино ли е? Да, благодаря! Супер! Рафи, добре ли си? Да, естествено. Аз като идем на море, ставам супер луд. Даже като говоря за море, поудявам. Оня ден сложих банските, засилих се и скочих бомба в Мартинито на Сани Арматлиева. Понеже отвори дума, кажи ми честно, какъв човек е Сани Арматлиева? Тя е прекрасна, позитивна, слънчева, луда, щура, слънчева, позитивна, прекрасна, позитивна, слънчева, луда, щура, прекрасна, слънчева, позитивна, луда, щура! Това е тя! Няма ли поне един недостатък? Благодаря ти, че не ме попита отново да го повторя. Ами, има един невероятен, супер сладък, мил недостатък. Прикотва изгряващите звезди. Ето така. Вика им: подпис, пис. И то няма как. Супер яка. Кажи ми, кои са твоите кумири в българската естрада? Благодаря ти за хубавия, як, позитивен въпрос. Страхотните, неповторими, позитивни, луди, щури, дует, Тритон. Сериозно, да. Веднъж неволно паднах в деколтето на Кати от Тритон. Направо беше травматизиращо. Викам: ехо, тук съм, виждате ли ме? Бях заклещен там и 2 дни стоях, докато Здравко не ме освободи с лицето си. Уважаеми зрители, забелязал съм, че докато титулярния водещ го няма, хората от екипа си позволяват някои своеволия. Докато си сърфирах в интернет, попаднах на един клип, в който участва Гъмзата. Този клип възбуди в мен различни страсти, но най-вече ме възбуди. Чисто творчески. Вижте какви творчески инвенции има в него. Какво ще кажеш, мило, да се оженим с тебе? Добра идея, мило, но кой ли ще ни вземе? Резко ме весяваш и много прекаляваш. Мама, те си тръгва, като настояваш. Искам да съм цялата облечена в бяло. Ще те пише на карате, то се е видяло. С друг, ако се хванеш, ще е гадно ли тогава? Да, мило, за него, щот не те познава. Дразни ме, секса те го спирам. Кой е по-нервиран, я ми кажи. Дразни ме, парите ти ги спирам. Кой е по-нервиран, я ми кажи. Дразни ме, щом не ти е ясно.
обичаш. Разбира се, бе, мило, но много ще ми липсваш. Сложна си ми като зимна пътна обстановка. Вечно ме парзаляш, вечно неква постановка. На теб като говоря, мен не ме и отразяваш. На друг, щом говоря, слух ти шипомдяваш. Дразни ме, бе, дразни ме, секса ти го спирам. Кой го нервира, ням ми кажи. Дразни ме, бе, дразни ме, парите ти ги спирам. Кой е по-нервиран, я ми кажи. Дразни ме, бе, дразни ме, щом не ти е ясно. Как с теб ужасно пасваме си. Пак от мен да мине, всичко ще ти дам. Така да те обичам, чак ме хваща срам. Дразни ме, бе, дразни ме, секса ти го спирам. Кой е по-нервиран, я ми кажи. Дразни ме, бе, дразни ме, парите ти ги спирам. Кой е по-нервиран, я ми кажи. Дразни ме, бе, дразни ме, щом не ти е ясно. Как с теб ужасно пасваме си. Пак от мен да мине, всичко ще ти дам. Така да те обичам, чак ме хваща срам. Йоу! Жестоко! Жестоко! Благодаря. Кое вдъхнови този творчески проект? Откъде тръгна всичко? Всичко тръгва и свършва с Камелия. Ма, Смисъл, идеята е нейна. От тебе ли дойде? Да. Добър вечер на всички, добър Здрасти. вечер и на теб, Радвам добър се да вечер, те видя. Кукубент. Много съм щастлива, че съм тук и седим с гъмзата един до друг. Кажи, как стана тази работа? Тази работа стана така, че аз подготвям албум по случай 20 години на сцена. Станаха ли? Станаха. Времето лети, никой не пита, но ето, че се изтъркулнаха. И търся различни композитори, които да участват, защото държа да е по-разнообразен албума. Като Павароти и приятели. Да речем, нали? да. Защо не? И Николай Пашев ми предложи една мелодия. В момента, в който я чух, някак си отвътре усетих, че моя партньор не, че искам, той трябва да е гъмзата. Как го усети това нещо? Защо точно гъмзата? Защото... Аз мислих, като видях гъмзата, честно да ти кажа, в първи момент мислих, че ще има някакви тромпети работи, но няма. Това беше това изненада. не е характерно. Да, това точно държах. След малко ще му дам думата, той също говори. Разбира се, да. Държах да е нещо различно. Да. Защото когато си дълго време на сцената, хората имат очаквания, пък и много трудно се изненадват. Търся някаква изненада, доза изненада. И когато чуят, че дуета е с гъмзата, всеки очаква да има тромпет. Да. И това е нормално. Все пак това е неговия инструмент, на който той е просто божествен. И когато решихме вече финално да направим аранжимента, решихме да включим други инструменти вътре, така, че наистина да е неочаквано. Защо бе, господин Йончев, си се отказал от това, с което си най-силен? Да, благодаря. Да? Ами, всъщност аз изцяло се доверих на Камелия. Да, наистина. Абсолютно не съм казал нищо, нито за текст, нито за мелодия. Аз дори ние толкова, как да кажа, набързо се събрахме, излюбихме, не бяхме се виждали въобще по телефона. Не сме се засичали в студио. Никъде не. Просто даже засякохме се за около един час на видеоклипа. Между две предавания. Един четвъртък снимахме, много хубаво беше. Така са големите артисти. Те по телепатия се свързват някак. Абсолютно. Свързахме се. Аз много благодаря на гъмзата, че той откликна с още първото обаждане, без да чуе песента, без да знае текста, без въобще да е чул мелодията, дали ще се усети вътре. Наистина се довери. И в интерес на истината, докато я правихме песента, аз въобще нямах никакво време тогава, предполагам, и тя и въобще не можах и да вникна в нея. Но изцяло се доверих. Въобще не съм мислил. Просто направих това, което ми се даде.
И така, чак сега започнах да осъзнавам вече за какво става. Да, и в интерес истината ми допада много. Камелия, ти имаш и една много успешна актьорска изява в един наш сериал "Ракия Сънрайз". Сега като те видях, веднага се сетих. За масажите. Какви ли не неща, свързани около този сериал. Но така или иначе не можахме да го продължим това нещо, а всъщност ти имаш актьорски заложби. Хареса ли ти да бъдеш актриса за известно време? Аз съм участвала в такива малки епизодични неща. Това не беше малко, ти си беше главна 12 епизода бяха. 12 епизода през цялото време, да. Не написахте сценарий за продължение. Ние сценарий сме написали. Калутка така и вече не се разви. Ти от нас сценарий да искаш. Въпросът е, че някакси пазара не го пое това нещо. Не знам, явно е грешка, някъде по пътя се е случило. Няма грешка, всичко си беше много хубаво. Беше хубаво. Още ме питат. Не ни разбират, не ни разбират. Няма кой да оцени нашия огромен творчески потенциал. Мисля, че доста хора го разбраха, доста хора говорят все още за него. Това значи, че оставило впечатление. Кога ще е новия албум? Новия албум, подготвям го, но само да кажа, че в момента песента ни е на първо място като най-слушано парче, българско парче в България. Не се съмнявам. На първо място е, така че браво на целия екип и на Мариета Ангелова за текста и за видеото. Обадиха ми се специално от платформите YouTube и Webbox да ни поздравят за това, че сме на първо място по най-набиращи и правиме много хубави гледания. Да се чува. Понеже нямам платформа, нямам продуцент голям зад гърба си, това за мен е един такъв много голям успех, за което благодаря много и на Гъмзата, защото сме двамата в този проект. Така че хора, благодаря ви и на всички, които го гледате, радвате му се, вече я знаят песента. Това, което се случва, го правите вие. Благодаря ви от все сърце. Това бяха Камелия и Гъмзата. When your mouth is taking up a bring my bang.